Аз съм за. Дай да си го направим как си трябва. От мантли или надолу? Как ще го направим? Пускам го. Ами, така, първо исках да разгледаме, това ще ни е първия лайв такъв. Исках да начертая от начало всичките пивоти, които са ни такива ключови нива. За момента имаме три ключови нива. Така, и другото ни е тук. Така. Това са ни пивоти на high time frame. Това мога да ги наречем стани такива брейкъри, които може да си ги валидираме, просто слагам ги с дебели линии. На уиклито тук ни беше където го заключихме, шорта отгоре. На мантлито почваме да виждаме поне това, с което виждаме. Взимаме ликвидност на върха. Взимаме на ликвидност и сега ще търсиме дъна или гапове. Като аз първо виждам, тук е оставил ликвидност, която ще вземе рано или късно. И другата ликвидност, която ми е интересна, е ето тази също, защото тук също има много. Това, което виждам на високия фрейм. На weekly-то почваме да виждаме как червените кендали, или в случая черните, почват да стават много по-голями, отколкото зелените и си личи, че тренда се сменя за надолу. По нашата си стратегия си знаеме, тук си имаме ключово ниво, което би ни било интересно в даден момент. Тук имаме ликвидности, имаме двойни гапове, шестици и така нататък. Това може би ще ни е едно ниво, което ако затвориме кендъл седмичен под пивота и вземем тази ликвидност без да реклеймнеме пивота, ще дойдем до тук и може би ще ретесне това ниво за надолу, като може и това да е и дъното дори на bear маркета, зависимост как навлезнат институциите. Другия ни вариант е, тук вече това сме го коментирали много пъти, на този брейкър, това ще е най-интересното ниво за влизане, ако го даде. Въпреки, че от миналия път мисля, че си говорихме, не знам с кой беше, 77% имаме корекция от върха. Ако това е корекция, каме 77%, съвсем случайно идва точно до това ниво. Не знам, просто казвам. Друго, което виждам на Daily Primer Reject отново. Трябва да видим дали ще вземем ликвидностите и дали ще го реклеймнем и просто в момента сме в един рейндж. То рейндж ни е и горе. По принцип трябва да сме булиш на дъното на рейнджа и бериш на върха. Но ще видим, де. Общо взето това са ни двата рейнджа, които ще търсим. Имаме център на рейнджа, имаме дъно и връх. По нашата си стратегия с шестиците, средата на рейнджа съвсем случайно пак ни идват на нашото ниво. Много интересно. И общо взето това са ни ключовите нива, които аз мисля, че трябва да наблюдаваме. За момента този Reject ги наказа, как Стан днеска каза, Previous Day High и Previous Day Low.
взе върха и дъното, като тук на мен ми се стори за момент, че може да направим манипулация. Обаче нямаш никаква реакция, така го наречеме. Сега тук сме това ключовото ниво пивота и това, което аз искам да гледаме. Имаме шестици тук, шестици там. Имаме зона, пак в която трябва да гледаме на малкия фрейм дали ще има нещо интересно. Имаме ликвидност отново за взимане. Интересна зона ще е. Другото нещо, което виждам, нали, като изключиме долу ликвидността, имаме гап на поинта. Така. И тези два гапа трябва да бъдат запълнени в даден момент. Така си мисля аз. Така, защо не се показват? Интересно, нямам никаква идея. Както и да е. Другото интересно нещо е, което виждам. RSI пада сравнително бързо и вече тук ще почнем да правим диверсия. Като мисля, че ще изпадне още, ще го рейнджат, ще изпадне и може би ще щупи ето този пивот, който ще ни даде пък модела за продължение. HBD модела. Така, като HBD модела съвсем случайно зоната ни съвпада пак с пивота на едните шестици с другите. Това е интересно, което видях аз лично за биткоина. Ще кажете вие после, Харабоджи ще покаже, ако вижда нещо по-интересно. Но като цяло аз съм само единствено това съм наблюдавал за момента. На малките фреймове за момент още няма нищо, което да ми харесва. Но всичко води според мене до това, че ще вземе дъното, тая ликвидност, която е оставена. Въпреки, че точно тук се намира и Chicago Merchant Exchange гапа. Мисля, че дъното беше... в момента да обавим в него нещо такова трябва да е. Мисля, че това е Chicago Merchant Exchange гапа. И общо взето това е за биткоина. Етериума. Я да видим месечните. Той изглежда грозно. Я да видим само, че някой чист чарта. Изглежда много грозно. Тук това, което виждам аз, възможно най-симпъл модела, който мога да видим. Имаме рейндж, имаме взета ликвидност отново на върха и в момента би трябвало да търсиме даната. Имаме изключително много ликвидност на хитмапа. Точно в ето тази зона. Съвсем случайно. Това мисля, че ще е следващата зона, която може да гледаме. Пак тук мога да минимизираме малко. Да изкупиме цяла зона, която пак не съвпада с двата брейкера с шестиците. И общо взето, това са нивата, които искам да гледам аз. Абсолютно същата история имаме, само че тук вече сме изгубили нивото. Имаме този пивот, който пивот Харабоджи много добре знае. Когато имаме затворен кендъл,
в случая и отворен. Този кендъл като се отвори, тук ще ни конфърме цялото движение, което ще е за надолу. Другото нещо, тук мога да кажем, че 50% от уика би бил запълнен, обаче много често това се случва само и единствено когато следващия кендъл е зелен. Както видяхме на биткоина, примерно. На биткоина. Така. Няма да ги трия. Когато имаме зелен кендъл, в случая както е тук, уик имаме, манипулация, имаме 50% от кендъла, който много често го дава, когато е зелен. Обаче, тук, когато даде ликвидационния, в момента не е... В смисъл, в момента сме на 50% баунсали, но не сме с зелен кендъл, което не знам какво ще рече. Но много често, когато имаме червен, зелен, имаме 50%, ревърс. Ревърс. И общо взето така, ето и това е другия пример, който имаме ликвидационен кендъл, уик и следващия кендъл изобщо не тръгва над прайса, който е клоузнал и изобщо не го запълва и ни дава съвсем друг сетъп. Това е общо взето, което за биткоин и етериум исках да покажа. Чакаме повече свещи, за да ни покаже малко повече информация. Това са мидоните за интерес, които гледам в момента. Тук ни беше SMT-то на дъното. Предполагам, че ще даде нещо такова, защото имахме и SMT на върха биткоин и етериум. Така. Някой нещо? Марти? Сега една секунда и ще седна. Добре. Можем ли да разгледаме хитмаповете на биткоина и на етериума и да видим на по-широк фрейм? Горе-долу мисля, че запомнихме нивата. Да. Така. Вижда ли се браузъра в момента? Не, виждаме само чарта. Така. Така, добре. Сега имаме ги тия нива, които на големия фрейм ги чертахме. Може да си представите шестиците тук, горе-долу идват на това ниво. Тук имаме възможно на... Виждаме само чарта. Така, секунда, значи... Сега. Да, перфектно. Така, вижда се, тук не мога да пусна фибоначито, но общо взето е ясно, вижда се горе-долу щитите с тук. На биткоина са най-многото ликвидации в момента точно в това ниво, на което мисля, че сме се насочили. На 12 часа, ако го разгледаме, мисля, че абсолютно също нещо, 89к. Съвсем случайно, там са ни шестиците. Между 89 и 87 мисля, че бяха. Зависимост от различните борси, спот или фьючерс. Като това си остава мейн таргета за мене за момента за high time frame анализа. Друго. Логично е да отидат да ги вземе тях при всички положения и виждам, че и по-близо. По-близо е.
Виж, имаш флат open на седмично там. Точно Тия нива на- тук беше, нали? Да, имаш флат. Ето флата, Ета. виждаш ли го на Power Candle? Е, там. Ето го. Абсолютно. А, на по-малките свещи не мога да задълбаем много, защото не излиза цялата информация, но горе-долу в момента 90к 89. Абсолютно може би съвпада точно с флата. Това не е биткоина. Тук си гледам ликвидациите. Зелената линия на мен ми показва лично, че повечето в момента са bearish настроени. Като най-голямата ликвидация в момента ни е на 108 000, която е на стойност 1.24 милиарда. Говориме, това е висок леверидж и предполагам, че можем да направим някакво движение до там, но мисля, че трябва да вземем някакво гориво, както в момента говорихме, може би шестиците на малкия фрейм, които са, ще дадат горивото за това движение и след това ще има ревърс. Мисля си, че в момента всичките минаха bearish настроеност, заради това трябва да бъдат накарани да са bullish, за да могат да бъдат ликвидирани отново. Пак тук 99 са високия leverage, на 97 е най-високия на 25 и 10 хикс на стойност 1,40 милиарда. Това ни е long term. В момента се вижда, че мечките преобладават, демек повечето, така да е, буловете, повечето са лонг, ликвидациите са до 98, но имаме една доста голяма на 107 и 400. Предполагам пак, че ще отидем надолу, после нагоре и тогава вече, когато всички са булиш, така наречения bull trap, предполагам, че точно тогава ще е пак движението за надолу. Short term, low time frame, 102, 243, коментирахме го това, го изпратих в групата. Точно 102, 220 няколко беше точно шестиците на брейкъра, които ги коментирахме. Там е най-голямата ликвидация. На 100 хик има 17 милиона за ликвидиране, общо 110 милиона. Може и да го флашнат малко по-надолу, но няма да е. Мисля си, че тази зона ще бъде обрана. Вижда се видимо, че повечето са bearish настроени. И точно това ме кара да си мисля, че за момента ще вървим надолу. Аз го пуснах в анализите в Report Hub. Не знам дали сте ги видяли още при няколко дни. Или вчера беше всъщност. И така. Етериума, High Time Frame. Най-голямата ликвидация. Горе-долу 220. 2020, мисля, че това го коментирахме. Горе-долу там са пак шестиците на този брейкър, малко по-високо, но точно е в тази зона съвпадаха. Това ще ни е мейн таргета. Вече като дойдем до тук ще преценим какво ще правиме, но за мен структурата си е все още булиш, дори и да дойде и до тук. Може да продължи, но ще видиме. Така, в момента на 4 часа нещата горе-долу сме си bearish настроени. Имаме ликвидации за нагоре, които се появили. Предполагам, че това са повече на нисък leverage шортери от това ниво. Може би тук просто се сложили на предишния хай стопа. Сега ще го видим това на Liquidity Heat мапа. За момент нищо видимо така, което да ми хареса на този фрейм. Така, почваме от големия фрейм. Казахме
Я да видим на колко беше. 2200 мисля, че беше. 2000, да, 2000. Имаме ликвидации, така, не тук само, че... Не го побира просто хитмапа. Повечето са настроени bearish. И предполагам, че цената ще върви надолу, ще се събира, ще акумулира лонгари, за да може да изтра цената нагоре, за да може да събереме поне 3600, тук са 504 милиона бройки етериуми, които са се ликвидирани. Short term имаме две основни зони, повечето са настроени булиш, 3300 ниво, което има доста ликвидации, и другото ниво ни е 3678, където ни беше, мисля, че най-голямата ликвидация на голямия. Да. Моментно всички са настроени bearish. Имаме ликвидации на 2400 и 500 и най-голямата е там, където и на голямия фрейм. Предполагам, че цената може да отиде и да събере поне тези ликвидности. Може и да се насочи и към тези, които са и на 50 хикс. Общо взето това е, което виждам аз за момента. Повече кендали, повече информация и така. Нещо друго, което може да коментираме. Виж биткоина на Bitstamp и го пусни чистия чарт само на седмична база да видиш свещите. Секунда. Просто гледай само свещите на седмична база. Така, сега. Така, аз тук чертах. Я да изтрием всичко. Само виж горе, махни нива, махни всичко, още и само свещи. Махни RSI е ясен, то е бериш. Виж само свещите. Да. Изумни то локалния фрактал, дето е най-горе с трите върха. 3 Little Indians. Виж го. Сложи фокус само, дай още. Е така хубаво да ги виждаш свещите. Така. Горе имаш супа. Горе имаме супа, да. Долу имаш вече счупена структура. И виж какво става. Отваря седмицата, прави фитил нагоре, десния кендъл, текущия на текущата седмица. Прави фитил нагоре. Къде отиваме? На юг. External Liquidity, първи таргет. Вляво. Да. Точно е тук, как си говорихме. И съвсем случайно имаме няколко конфлуенса. Но всичко води горе-долу до тая зона, ето тук. Да. Двойни, тройни гапове, брейкър отдолу, флат опъна, шестици. Това е. Тоя път, третото 3 месече, според мен няма да бъде булиш. Да. Unlike сега. Защото виж на 3 месече какво става. Ами то виж Кендала, виж ние какво имаме. Два зелени, червен, два зелени, червен, два зелени, червен, два зелени, червен. да, Само че да. са, може би, ще продължи с червени направо. да. Но кендала, който ти е седмичния кендал, който ти е с 6 октомври понеделник, ако се върнеш на кендала, 6 октомври понеделник за мен определя тренда на 3 месечието, защото ако го гледаш на седмична база и се върнеш на седмична база, на weekly, кендала, който ти отваря 3 месечието е зеления в ляво, той затваря септември, защото той е 29 септември. Отваря се 3 месечието, 6 октомври
е черния кендъл, bearish. Взимаме previous quarter high, нали така? Да. Тоест previous quarter high, логиката каква е? Previous quarter low. Къде е previous quarter low? Първата гара. Тук мисля, че трябва да е. Точно. Точно. Другото нещо, което исках да покажа е свързано с нашия индикатор, който направихме, който съвсем случайно позна върха. Сега да видим дали ще познае дъното. Индикатора. Така. Тук логиката ни беше, пускаме си Time-Based Fibo. Пускаме го. Айде от тук. От халвинг до халвинг. И ни бележи връх, дъно. След това връх, дъно. Абсолютно след това в момента връх и сега горе-долу халвинга ще е около 17 април, може малко да е по-различно, но като цяло в тая зона тук ще ни е дъното спрямо, ако се повтори алгоритъм, разбира се. Индикатора си го бележи тук и така. Малко са закъснени, нали? Не го бележи на 6, бележи го малко, но след това започна дъмпа. Това е. За мен е това. Вижда се свещите, повечето са червени, имаме взета ликвидност, насочваме се към долните таргети и просто почнахме да губим нива, които до момент не сме губили. До момент всеки път тук сме имали брейкъри, които ги задържаме или така нашите наречени пивоти. А този път вече имаме загубена структура и кендъри, които затварят. Което не изглежда много добре. Това е. Това е първото ни клипче, така че ще е по-кратичко и тъкмо да видим дали изобщо има звук, картина и така нататък. Заради това мисля, че това беше достатъчно. Не знам, дано ви хареса. И така, лека вечер.